Търсите ли най-доброто място за работа като болногледач? В Атена ние не просто предлагаме работа, ние изграждаме кариера с предимства, които няма да намерите никъде другаде. Открийте защо болногледачите избират нас за своето професионално пътуване. Една от основните причини болногледачите да изберат Атена са нашите отлични заплати. Те не само са високи, но и растат. С 3 увеличения на заплатите през миналата година, вашата упорита работа наистина се отплаща. Освен това, заплатите се изплащат на 5-то число всеки месец и можете също да получавате авансово плащане 2 пъти седмично. Работата по Коледа и Великден, поемането на особено тежък случай или шофирането по време на работа са тежки задачи. Ето защо получавате допълнително заплащане за тези в Атена. Ще знаете всичко за позицията преди да отидете на работа. Благодарение на нашите подробни ежедневни планове ще имате график, който да следвате, което ще направи работата ви много по-организирана и по-лесна. Освен това ще получите пълна информация за пациента, настаняването и всеки друг важен аспект относно позицията. В Атена предлагаме най-големия избор от оферти за работа, гарантирайки, че ще намерите перфектната позиция. Броят на офертите, които имаме, нараства непрекъснато и можем също така да наемем болногледачи, които имат само основни езикови познания и ограничен или никакъв опит. Нашата 24/7 система за поддръжка е друга причина, поради която болногледачите предпочитат Атена. От нашия специален транспортен отдел до денонощния персонал ние се справяме с всичко. Това ви позволява да се съсредоточите изцяло върху работата си. Ненадминатата система за препоръки на Атена ви възнаграждава за представяне на болногледач или семейство. Възнаграждавате се всеки месец, когато престоят при нас, което го прави полезно и възнаграждаващо изживяване за всички участващи. Ние управляваме всички ваши документи, от изготвянето на перфектно CV до сортирането на необходимата документация. Това цялостно управление на документи гарантира, че можете да започнете да работите гладко и ефективно, без административни проблеми. Разбира се, получавате всичко това само за работа с нас. Няма да се налага да ни плащате никакви такси или комисионни за обработка. С Атена вие не просто намирате работа, изграждате кариера с несравнима подкрепа и възможности. Направете следващата стъпка в кариерата си като болногледач и се присъединете към общност, която цени и подкрепя вашия растеж.